Давай. Здравейте на всички, аз съм Алф, тук с мен е Skydance BG и днес сме се събрали тук с него да ви кажем, че откриваме този канал и ще снимаме на него, главно на Minecraft Pocket Edition, но от време на време ще играем различни игри, защото само Minecraft омръзва понякога. И да, очаквайте скоро клипове, но преди това нека Skydance да каже нещо, да не А, остане и той без думи. Здравейте хора, аз съм Skydance. Надявам се клиповете, които правим, да ви харесват. Разбира се, само ние двамата ще ги правим. И да, това е. Да, чао! Да, ние бяхме и очаквайте скоро клипове. До скоро.